Здравейте! В този видеоурок ще разгледаме основните менюта и функционалности на системата Blackboard. За да започнете работа в платформата, е необходимо да влезете в системата с вашето потребителско име и парола. След успешното им въвеждане ще бъдете препратени към началната страница на системата. Тя представлява набор от модули, които служат за организация на учебния процес. В горната дясна част на началната страница се намират навигационните бутони. Ще преминем през всеки един от тях с кратко описание. Първо ще започнем с бутона Моето училище. Тук е предоставена обобщена актуална информация за цялата учебна дейност. По този начин потребителят може да получава известия, да следи текущите му възложени задачи за изпълнение и да организира по-добре времето си за обучение. Освен това, потребителят може да аранжира изгледа на страницата според своите предпочитания, чрез добавяне, премахване и разместване на модули. Разместването на модули става посредством пренареждане на модули, или чрез drag and drop. Добавяне на модул става чрез бутона Добавяне на модул, като от списъка с модули може да добавяме или премахване. Бутон Предмети. В основния прозорец на страницата е представен списък с предмети, откъдето ученикът може бързо и лесно да прегледа и достъпи изучаваните от него предмети. Бутон Общност. В основния прозорец на страницата са представени аналогични модули на тези от бутон Предмети, като тук се отнасят за организациите. Бутон Колекция съдържание представлява място за съхранение на файлово съдържание на потребителя и предметите, в които участва.